Уважаеми гости на празника, много се радвам, че се виждат много истински хора, които идват за празника, организиран от тези истински ръководители на Първомай, идват и за Канарите. Това нас може да ни радва, а тези големи цифри, които са написани и които се казват 50-80, така както върви работата, може да стигнем и по-нагоре, ако е рекал Господ. Но едното води и другото. Вашата обич, вашата привързаност към тая музика нас ни кара и приятно ни задължава да правим това, което вие усещате във времето. Защото музиката излиза от душата и непременно се слуша с душата на този, който я обича. Благодаря ви на всички, благодаря на първомайци, благодаря на кмета на Първомай, който освен всичките други грижи, които има, какво трябва да се прави в целия град, да отдели време и сили, за да може да стане този празник 3 дена. Защото тези неща, веселите хората идват и искат да преживеят едни хубави моменти, обаче това иска организация и напрежение. Аз им благодаря, а пък на вас благодаря, че присъствате тук, независимо утре каква ви е работата, вие сте дошли тук да се срещнем, ние да ви веселим, вие да се поиграете и да остане един много дълъг спомен от нашата среща. И да ви кажа другото нещо. Нали, всяка една чета, един отряд има знаменосец. Когато дойде ред да се носи това знаме, аз избирам Иван Милев за знаменосец. Защото на негово мяса, той малко от те войводи козлучинските така, отива му със знамето да върви напред. И ако дойде ред да направи един клип, знамето ще го носи Иван Милев. Той заслужава, защото хем е първомаец, хем е много голяма сила. Да намери време и път да дойде от Америка специално с уважение за нашия празник на оркестъра и за моя юбилей. Аз се прекланям пред уважението му и любовта му към мен и оркестъра. Благодаря ти, Иване. Ако ми позволите, от името на господин Иван Милев ще прочета един поздравителен адрес. Уважаеми колега Сър Стоев, от цялото си сърце и душа те поздравявам с твоят 80 годишен юбилей. За мен е чест да изкажа възхищението си от високия ти професионализъм и принос към българската народна музика. Пожелавам ти крепко здраве и непресъхваща енергия да продължаваш да твориш и създаваш хитове, които с любов да се пеят и свирят от народа, както досега. И твоите песни винаги ще се пеят. Честит юбилей! С почит, Иван Милев! Благодаря му от сърце. Благодаря на Ванко Милев от сърце, защото да ви кажа само малко, така ще вмъкна, ние с неговия баща, лека му пръст, Адаша Наско Милев, свирихме при Стойчо година и половина с първомайската група. Имаме снимки и Ванчо беше по-малък, после се настигнахме така във времето и имахме така известни. Да, и той ме подмина, нали, защото стана по-дебело. Това беше сигнал, че започва, може би, заред.
На фона на тази прекрасна заря звучи силите трио гайди, оркестър Танарите. Нека изчистим празника, поредния 20